Това съм аз, Никола Гочев. Но всички ми викат Нико, включително и ти. Това е моят първи влог и започнах да правя влогове заради един загубен бас. Този бас ми спечели лист да го кръстим човека, защото той не знам дали иска да го споменавам. Играхме на морски шах и се обзаложихме, че мога да го победя, обаче той започна първи и ме победи. И после му казах 1 от 3, пак му победи, кога има само един път, а той 2 пъти, после му казах 3 от 5 и така, обаче не можах да спечеля. Той беше с една точка, винаги по-напред от мен. И затова аз трябваше да започна да правя влогове, както това е първият влог, който ме гледате. Не знам той дали ще ви бъде интересен, но сега през междусрочната ваканция, която се забави на 23 февруари в Пловдив, може да има нещо интересно. Ще разберете интересни работи, ще слушате интересни работи на моята група Midnight и ще споделяме. Какво друго да ви кажа? Казвам се Никола Гочев от Пловдив, загубих бас, който беше тук. Това ви го казах. Чао!